Здравейте на всички! Аз съм Тео от риболовен канал DM Fishing. Днес, приятели, ще направя едно бързо видео за една от новите батерии LiFePO 4, които се появяват на все повече и повече. Не само се появяват, но и навлизат вече на българския пазар, те на международния пазар са отдавна. И така, приятели, започвам с видеото. Станете, предполагам, че ще бъде интересно. Така, приятели, аз съм я отворил. Ще ви покажа днес 100 амперова батерия на Watt Cycle. Така, приятели, това е книжка с ръководство, което предполагам, както аз като уважаващ себе си българин, така и вие, сте наясно с тези нещата, така че някакво да гледаме. Както знаете, ние сме в българите се странно развити личности и не употребяваме такива книги с ръководства, по-голямата част. Кво има друго? Болчета, горе за батерията, капаци червено-черно. Нищо интересно. Добре опакована. Това, приятели, тея... Той не е стереопора, ами някаква пяна по-скоро. Аз ги ползвам на местата, къде че слагам батерията. Още не съм намерил място на тая батерия, но ще го направя. Закрепям я и слагам отгоре. Хем да не се лющи самата батерия, хем да бъде в по-добра... по-добре застопорена. Но си както се реши за така ги ползвам. Но аз ги ползвам за това и доста голямо улеснение. Така, вадим. Друго няма. Празно. Елонче. За да изглежда по-лачена, по-добре. И така, приятели. Нашите скъпи приятели от Watt Cycle са ми пратили тази батерийка. 100 ампер часа, както се вижда. 12 волта, 100 ампер часа. LiFePO 4 Watt Cycle. Нормална компактна батерийка, която ще бъде в доста голямо улеснение на всички ни, дали за кемпери, дали за лодки, дали за биваци, дори може да се използвате за малко по-голяма пауърбанка на телефона в кръга на майтапа. Така, приятели, тази батерийка е 26 см на 16 на 20 височина, което е горе-долу колкото 50 ампер часа батерия на стартова батерия на автомобил, горе-долу, за да добиете представа за какво става въпрос като килограми, приятели. Той кантар не помня от кога не съм го използвал. Ето, приятели, момент да се завърти, 10 кг, което на фона на 25+, момент само, на фона на 25+, на старите батерии, които бяха, си е доста голямо улеснение, доста голяма, почти три пъти по-лека. Мога вече да се карам и жените да не носят батериите в кръга на майтапа, без да се обиждат женското съсловие. Както видяхте, компактна, лека. Така, другото нещо. Момент само да видя къде беше от тая страна. Влизате в сайта на Watt Cycle. Ето го сайта. Влизате. Регистрирате си батериката за гаранция. Има гаранция, така че няма от какво се притеснявате. Доставката е безплатна, идва бързо. Тази конкретна батерия е нормална бюджетна батерия. Ако не се лъжа, беше 190 евро с доставката, което е на същата цена на уловна батерия. Както съм ви казвал, вече почти няма разлика между цените на уловните и на тия батерии.
Така че, приятели, някакво се притеснявате. Има и други модели, които са с Bluetooth, с други екстри. Влизате в сайта на WattCycle, което другата добра новина. Ще има линк под описанието и там всички продукти от сайта ще бъдат с 6% постоянна отстъпка. Дори сега, на октомври и ноември 25-та година, ще бъде с 7% отстъпка. Така че влизате, пазарувате, без да се притеснявате от каквото и да било. Линк ще има под описанието или промокод DMFishing, който също ще бъде в описанието. Влизате, пазарувате си и всичко да ви е год. И така, приятели, аз ще се тествам за напред. Ще видя къде само да я монтирам в лодката, защото мястото почва да намалява определено. И всеки по-компактен детайл, колкото по-компактен, така ще го кажа, толкова по-добре. Защото наистина, не знам за вашите лодки, но моята почва да се затруфва с всякакви неща и мястото почва, лодката почва да отеснява. Може би по-нататък ще сменим с по-голяма, ще видим. Надявам се, че ви било интересно с тая хубава батерика, която ви представих, която ще влезе в употреба на всички нас. Аз бях Тил от риболовен канал DM Fishing. До нови срещи!